има гигантски български специализации. И за това се генерира така този всъщност надскачане на тъй наречените лимити. Поради тази причина, ако имаше оптимизиране на диагностиката в предболничния период, лимитите ще трябва да бъдат абсолютно достатъчни за всички. Добре, реализираме ли сте добро? Тази време, като се успява да напълнят тези работи за достатъчно обработване, за да се прави с хъбът? Знам ли, аз не мога да отговоря на този въпрос конкретно, но едно е ясно и категорично, че от наша страна има воля за сътрудничество и колаборация. Т.е. ние винаги сме готови да откликваме и да помогнем с каквото можем.